Добро утро. Здрасти. Здрасти. Нищо ли няма да ми кажете, нали? Нали днес? Честит рожден ден, скъпа. Благодаря. Estas son las mañanitas que cantaba el rey David. Hoy por ser tu cumpleaños te las cantamos aquí. Despierta, Virú, despierta, mira que ya amaneció. Ya los pajarillos cantan, la luna ya se metió. Честито. Честит рожден ден, Вило. Благодаря. Честит рожден ден и от мен. Честит рожден ден. Честит рожден ден. Да. Това ли беше? Не сте ли ми подготвили тържество? С момчетата решихме да празнуваме, като се приберем от турнето. Сърдиш ли се? Сега сме много изморени и заети. Да, турнето ни съсипа. Нали нямаш нищо против? Нямам против, защото знам, че това е номер и всъщност сте ми приготвили изненада. Кажете ми какво сте намислили. Хайде! Честит рожден ден, Вило. Не ти правим номер. Естествено, че не е номер. Леон, все пак сте организирали нещо, нали? Виолета, макар че днес имаш рожден ден, не можеш да засенчваш блясъка ми. Взела ли си и подарък? Не. Нищо. Честит рожден ден. Довиждане. Скъпа. Скъпа. Да? Ето. За да духнеш щещичките. Ти сериозно ли? Да, намисли си желание и ги духни. За да ги духна, трябва да горят. Момент. Трябва да вдигна. Извини ме. Но, нали, щяхме да... Честит рожден ден. Благодаря ти, Макс. Няма за какво. Взел си ми подарък. Благодаря. Не. Нали е за мен? Не е за теб, за Нати. Разкажи ми, какво ще правите с бандата? Ще имате участие? Да. Леон организира нещо, нали? Леон ли? Да, организира, верно. Леон организира някакво участие за бандата. Нищо не ми е казал, но сигурно ще го направи. Да си прекараш приятно. Подарък от мен в Буенос Айрес. И от мен. Моментът